да бъде на Бога. Другата седмица при нас ще има 4 момичета от библейското училище от Германия. Те в момента служат в Мездра и в Бяла Слатина. И те ще дадат свидетелство тук отпред и ще ни изпеят някоя песен, също така в неделното училище се служат. А ние сме всеки ден с тях някъде и ще служиме. Вчера бяхме в Койнаре, в една страхотна църква, и когато отидахме там, вътре ни чакаха около 70 младежи. Стоят на пейките и не мърдат. И всички се изненадаха. Никой от нас не очакваше толкова много хора. Обаче Стара Соня върши страхотна работа в село Глава, Чомаковци и Койнаре. Имаше даже младежи от квартал 5 в Червен бряг. Те работят заедно там в църква Шалом, в квартал 5 на Червен бряг. И виждаме как достигат млади, всички са от ромски произход, достигат млади момчета и момичета за Господа, които биха тръгнали в друг и лош път. Обаче служат на Господа с цяло сърце. И са много възпитани, много образовани, учат, няма там неграмотни хора, учат, четат Словото на Господа и има пълен напредък. Аз се благославям много, когато посещавам църквата в Чомаковци. Хора, село, ама няма селски менталитет тая църква, да знаете. Има съвсем друг менталитет. И то идва от начина, по който се работи там. Затова толкова много се радвам за тях. Бяхме с германците там, с наши младежи. И във вторник сме в Главаци. Тишко, ще имаме детско богослужение. Няма да ходим при възрастните, при децата. В сряда сме след обеда в Краводер на децата, ще има детско богослужение като детско парти там. Аз тук имам библейски урок в сряда, нали? Но те ще отидат. В четвъртък сме в Своге. Своге, по един шоколад Своге, нали? За гостите. Илиан подсигурява шоколади Своге на всички гости, които идват от другаде. В петък има тинейджърско, те ще служат. Неделя е детското парти в нашата църква от 4 часа. Те са част от нашия екип и ще проповядват, даже ще проповядват темата. И ние много се радвам за тази съвместна работа, която имаме. Това са 4 млади момичета, само момичета, този път момчета няма, но каквито такива. Нали? И ние се радваме, че най-доброто от тях ще бъде за нас. И в неделя, както казах, ще бъдат и чечерете тук, и в понеделник се заминават. Нека Бог да ги благослови. Някои от тях ще отидат на мисионерското поле. Но с тях в момента, има тук в момента с тях, те дойдоха от Карнобат, 2 момичета, пак швейцарки, които живеят в България. Жалко, че няма да ги видите. Аз съм ви разказвал за едната, тя се казва Саломи, Саломия на български. Това беше една от жените, които следваше Исус Христос. Мария, другата Мария, Магдалена, Саломия, жената на Юродовия настойник, следваше Господа. И това момиче, той е по средата на колата с карината тениска. Тя учи български, заедно с другото момиче, то не се вижда отзад. Те живеят там и учат български и искат да живеят в квартал Надежда, в ромския квартал и да служат с роми. Това е в сърцето им. И когато видят някъде, очите им стават така. Обичат тези хора, казват, и искат да го правят. Искат да научат цигански, ромски и че живеят там. Хора, това е голямо предизвикателство. Той си ебе, бате. Те са навсякъде хората, да знаеш. И тези момичета просто искат да разпространяват Божията любов. Хора, те са истински герои за това, което правят. Направо се възхищавам и колко са оправни, как се оправят. Приличат като духа си на Мириам. Преди години имахме много момиче Мириам, между нас мисионерка, същите. Карат кола из български улици, оправят се по магазините, за всичко перфектни са. Това може само човек, който има такъв мисионерски дух да го направи. Така че много се радваме за тях и вярвам, че служиме заедно тази седмица. Аз имам днес, влизаме в Словото на Господа, едно слово за всички нас и ще започна, очилата ми някъде са там, може ли? Ще започна като прочита няколко стиха от посланието към римляните, 8 глава, от 31 стих надолу. Хора, искам да ви кажа, че най-важната глава в Новия Завет относно нашия християнски живот, израстване и развитие, оприличаване на Исус Христос е Римляни 8 глава.
книгата Римляни е гръбнака на Новия Завет. Апостол Павел получи това небесно откровение относно изкуплението, оправданието, спасението, усъвършенстването, ходенето по духа. Все неща, които никъде другаде преди това не бяха споменавани. Той ги разкрива по един уникален начин. 8 глава е най-страхотната глава, главата на ходене в духа. Живот чрез Святия Дух. Живот в правда, святост, праведност пред Господа. И в тази глава завършва преди 31 стих, 33 стих казва, 22 прочита. Защото които предозна, тях и предопредели да бъдат съобразни с Неговия Син Христос, за да бъде Той първороден между много братя. А които предопредели, тях и призова. Които призова, тях и прослави. Които призова, тях и оправда. Които оправда, тях и прослави. Виждаме градацията в живота на новородения християнин, който вече не е под закон, този, който вече не е роб на греха, този, който вече не е осъден, е направен праведен в Христос и има своята позиционна праведност в Исус като дар от Бога и сега вече е предизвикан да върши дела на правда, не на грехове, а на правда. И стих от 31 стих се казва и така. Какво да кажем? Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Онзи, който ни пожали своя син, но го предаде за всички ни, как няма да ни подари с него и всичко? Кой ще обвини Божиите избрани? Бог ли? Бог, който ги оправда? Кой е онзи, който ги осъжда? Христос Исус ли, който умря, а при това беше и възкресен от мъртвите, който е от дясната страна на Бога и който всякога ходатайства за нас? Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръб или готеснение, гонение или глад или голота, беда, меч? Защото, както е писано, убивани сме заради Тебе цял ден. Станахме като овце за клане. Това е Псалом 44, 22 и 23 стих. Цитат оттам. Не, във всичко това, докато преминаваме през всички тези неща, ние ставаме повече от победители чрез този, който ни е възлюбил. Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито което и да е било друго съзнание, може или ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христа Исуса, нашият Господ. Това е една 8 глава завършва с една възхвала, една ода на Божията любов. Божията безусловна бащинска любов. И казва, нищо не може да ни отлъчи, отдръпне, отстрани и стръгне от Божията любов. Хора, тук има една уникална градация, ако може да го разберем и да го схванем. Колко голяма е Божията любов, в която казва, нищо няма нищо на този свят, тая вселена отвън, което може да ви дръпне, да ви отвлече от Божията любов. Толкова е голяма. А Исус в Евангелието на Йоан се казва, защото Бог толкова възлюби света. Колко? Толкова! Че умря на кръста за нас. Повече от това нема. Той на кръста даде всичко. Това е тавана. Толкова. Той толкова много ни възлюби, че умря за тебе. Това изисква откровение. Това изисква разбиране. Това изисква проумяване, за да стоим в това, което Исус е изработил за нас. Хора, аз виждам този пасаж като едно възпяване на тази несравнима, тази огромна Божия любов към нас. И когато чуе някой някъде да казва колко много обича Господа, ми става жалко за този човек. Защото не е разбрал колко много Господ
го обича. Защото не става въпрос за това колко аз обичам Бога, но колко Бог обича нас. Приятели, в Откровение, 2 глава, има няколко думи, които Бог отправя до църквата в град Ефес. И там се казва следното нещо. Искам да ви го прочита. Откровение, 2 глава, стих 2. Тук този, който има огнени очи, който вижда всичко в нас, сърцата ни, душите ни, вътре дълбоко в нашия компютър, казва, знае твоите дела. И той го казва, тая стои на мене, Георги, аз знам делата ти. Труда. Той знае труда ти, търпението ти. Че ти можеш да търпиш, че не можеш да търпиш лоши човеци. Това просто лъжи учителите, измамници, духовните измамници в църквите, които са обикаляли по него време. И си изпитал нези, които наричат себе си апостоли. Наричат се, ама не са. А не са. И си ги разкрил като лъжци, защото имаш духовното разбиране, проумяване да ги разпознаеш. А днес църквата Христова понякога не може. Той вика, знаеш колко хубаво говори. Хубаво е опаковал измамата. И това не са обикновени хора. Имаш търпение и за моето име си издържал и не си се уморил. Но имам това против тебе, че си оставил първата си любов. И така, спомни си откъде си отпаднал и покай се, върши първите си дела. И ако не, ще дойда при тебе скоро и ще вдигна светилника ти от мястото, ако не се покаеш. И много хора, когато минават в своя християнски живот през годините, поради някаква причина, я поради грях, таен, най-вече таен, скрит грях, пренебрегване на духовното развитие, прибавяне на вярата добродетели, на добродетелта си благоразумие, благоразумието си любов, няма градация, не градат живота си. Усещат как малко по малко така охладняват за Бога и изпадат в стрес. Ама аз нямам тази любов, както преди съм имал. И се осъждат. Други дойдат и казват, върни се към първата любов, грешнико. И хората се стресират и не знаят какво да направят. Обаче искам да ви кажа, че нещата стоят по малко по-различен начин. Няма как да се върне някой към първата си любов, защото има изграждане. Защото от първа любов се преминава в много по-развита и съвършена любов. Никой от нас не обича жена си след 20 години така, както е обичал, когато за първи път се е влюбил в нея. Защо? Защото едно от водещо нещо във всичко това тогава е било страст. Харесване моментно. Обаче това нещо се развива. И ако моята жена очаква от... Данке, благодаря, Краси. Ако в моята жена очаква да я обичам както преди, тогава тегли къста клечка. Би трябвало да очаква нещо по-различно. Да я обичам зряло. Да я обичам предано. Да я обичам посветено. Да има развитие. И точно това този път искам тази сутрин да ви покажа. В 1 Йоан 4 глава стих 10 се казва, защото не става въпрос за любовта, с която аз обичам Бога, а любовта, с която Бог обича мен. И знаете ли, само когато аз мога да се наслаждавам в любовта, която Бог обича мене, имам разбирането, откровението, само тогава мога да обичам Бога зряло, истинско, нелицемерно и изконно. Защото не става въпрос за моята любов. Става въпрос за Божията любов. И 1 Йоан, 4 глава, стих 10. Нека да видим в какво се състои любовта. Каква е структурата, строежа, същността на любовта на Бога. А в това се състои любовта. Любовта се състои в това. Не, че ние сме възлюбили Бога, но че Той възлюби нас и прати Сина си като умилостивение за греховете ни. Вижте ли, че не става въпрос за това дали аз обичам Бог на първо място, а че Той възлюби мене. А няма любов без действие. И Той го доказа. Любовта на Бога се състои в това, че умря за нас. Вижте втория стих. 1 Йоан 4:9. Това е всъщност предходния, аз точно как го написах. И в това се яви Божията любов. В това се яви Божията любов към нас, че Бог изпрати
своя единороден син, за да живеем ние чрез него. Тук, освен че се първо показва в какво се състои, в жертвата на Исус Христос се състои любовта. Второ, казва, че Божията любов към нас се яви. Тя дойде. Има едно явяване, едно появяване на този свят. Както се казва, че Исус влезе в този свят. Любовта се яви на тази планета, на нашата земя, така както благодата и истината дойдоха в Исус Христос. Любовта на Бога дойде в Исус, за да можем ние да живеем чрез Него. Божията любов дойде, за да можеш да живееш чрез Него. Хора, да живеем чрез Него. Когато ние получим Божията любов, тази опрощаваща, изчистваща, измиваща, спасителна Божия любов, и я разбереме и му благодарим за винаги в живота си, тогава го обичаме, когато живеем живота си чрез Исус Христос. Само когато живее чрез Исус, живее в Исус, ходи в духа Исусов, който ме води, само тогава мога да кажа, че го обичам. Защото нищо не мога да направя за Него, с който да му докажа любовта си. Не с правене, а с живеене за Него. Покорство на Него, ходене в духа, отношение на любов, на радост, на признателност към този Господ. Още сме в 4 глава на 1 Йоан и там се казва още по-конкретно ясно, че не става въпрос за моята любов, с която аз го обичам, обичам те, Господи, което абсолютно нищо не означава. А тук в 19 се казва, ние любим Него, защото първо Той възлюби нас. Ние любим Него, защото първо Той възлюби нас. Това, към което трябва да се върнем, към първата любов, е любовта, с която Той ни е възлюбил. Защото много хора от нас понякога в живота си, даже ако щете в пълната загриженост да служим на Бога и тичаме с Господа да му служиме, понякога поради неудовлетвореност, че не ми е отговорил на нуждите, понякога разочарование от Господа, понякога живот в грях, има най-различни причини. Ние забравяме едно, че Той ни обича. И че първо Той ни възлюби, а не ние Него. И че нашия фундамент, в който ние стоим, е не моята любов към Него, а Неговата любов към мене. Неговата към мене. Тя е константна. Тя е непроменлива. Затова се казва, че никой не може да ни отграбне от Неговата любов, защото тя не се изменя. Нашата любов е променлива. Толкова много неща в нас зависи и настройки да може да обичаме. А да обичаме безусловно е толкова трудно за нас като хора. Така че ако града живота си на основа как аз обичам Бога, и ако града на живота си на основа колко Той ме е възлюбил мене, тогава фундамента ми, живота ми е коренно различен. Този, който гради живота си на факта, че е възлюбен от Бога, на знанието, на откровението, на живота в тази истина, е стабилен, константен, не така, нагоре, надолу, обичам те, не те обичам, помагаш ми, не помагаш, ти служа, няма те служа, но е стабилен. Защото Господ е основа. Но човек, който гради живота си и върху това, как той обича Бога? Днеска Бог не е отговорил на нуждата, не го обичам. Утре е отговорил на нуждата, обичам го, ще дам свидетелство в църквата. После Бог не е отговорил така, както аз очаквам, да, отговорил, но не както аз очаквам. Боже, не съм доволен от Тебе, разочарован съм от Тебе. Ще се отказвам аз от Тебе. Това са хора, които не са в Господа. Ние любим Него, защото първо Той възлюби нас. Първенството е от Господа. Винаги Той на първо място. Ето, искам да дам ни примери с други неща от живота, от християнството. Едното е любовта. Аз го обичам, защото първо Той възлюби мене. Не защото ме изцери. Не защото ми прости греховете. Не защото ми помогна тогава. Помниш, когато преди 30 години Той ми помогна, аз никой няма го забравя, Боже, винаги съм Ти благодарен. А защото първо Той възлюби мене. Обичам поради любовта Му. Това е най-здравата основа в нашия живот. Но винаги започва всичко с Господа и приключва с Господа. Вижте Ефесяни 4 глава 32 стих, където се говори за прошката. Казва се, и бивайте един към друг благи, милосърдни, прощавайте се един на друг. Как бе?
както и Бог в Христа е простил на вас. Прощавам, както на мене ми е простено. Коя? Божията прошка е първата, а после моята. Ние обаче четем Новия завет в Лука 6 глава 37 стих, където се казва: не съдете и няма да бъдете съдени, не осъждайте и няма да бъдете осъдени, прощавайте и ще бъдете простени. А не забравяме контекста, че срещу Исус стояха себеправедни фарисеи, книжници, които парадираха, че са по-добри от всички останали от него. И той каза: добре, щом е така. Елате под закона и прощавайте, за да ви бъде простено, да във вида. Защото Бог знае, че ние не можем да простим от само себе си. Той им напомни колко безсилни са спрямо закона. Защото ако чакаш на теб да ти бъде простено, твоята прошка да зависи от това как ти можеш да простиш, никой няма да ти бъде простено. Но вижте, Исус го каза на фарисеи, които бяха срещу него. Апостол Павел говори на християни. След кръста, където Исус умря за нас, даже когато още бяхме грешници, никой не му се покай спрямо него, никой не помоли за прошка. Ние се живеехме в грях, не се интересувахме, бяхме блудници, убийци, крадци, лъжци, неверници от всякъде. Той умря за нас и първо ни прости и ние се покаяхме и преживяхме неговата прошка и сега казва: прощавайте. Както на вас е простено. Отново Бог първи, а не аз. Всеки път, когато поставяме себе си пред Бога, винаги ще се проваляме. Никога нека да не го поставяме себе си, а само Господа. Вижте какво казва Колосяни 3:13 в същия дух. Моделът е, той държи първенството. Винаги първо от него. Първо той. Искам това нещо да ви го покажа. Никога да не разчитаме аз кой съм, колко правя за Бога, как го правя и колко съм верен и колко съм добър, как другите хора не са като мене. Ако така разсъждавам, вече сме в гордост. Обаче вижте какво се казва в Колосяни 3:13. Претърпявайте се един на друг и един друг се прощавайте. Ако някой има оплакване против някого, и както Господ е простил вам, така прощавайте и вие. Ако аз изобщо мога да простя той, защото на мен е простено. И всеки път, когато ми е трудно да простя, мога да осъзная, да получа, да се освежа това откровение. Господи, ама аз съм простен. И от състояние на простеност аз мога да простя. Хора, които не живеят в простилността на Бога, трудно могат да прощават. Хора, които нямат това духовно усещане: аз съм простен грешник, аз съм измит, аз съм изчистен, аз съм свят, аз съм праведен, аз съм възлюбен. Нищо не мога да направя повече да ме обичат. Нищо не мога да направя повече от това да може Бог да ме обича. Само такъв човек може лесно да прости. Защото сърцето му е изчистено. Както се казва, апостол Петър казва и така: като се покорихте на истината, очистихте душите си, обичайте се горещо един към друг, като сродници. Защо е така? Защото сме изчистени, защото сме измити с кръвта на Христос. Всеки път, брати и сестри, когато отместим вниманието от себе си и го насочим към Бога, към това, което Той прави, Той е направил, не това, което аз правя, ние се движим в духа на Новия завет. Духа на Новия завет никога не стъпва на това какво аз правя. Това се нарича себеправедност. А това, което Бог е направил. Това не означава, че аз не трябва да правя нищо. Не. Кое изтъквам, на кое стъпвам, с кое се хваля. Библията казва: когато се хвалите, хвалете се с Господа, а не със себе си. Винаги Той първо. Защото на Него е първенството. Искам това тази вече сутрин да обясна. Тогава може да разберем Римляни 1, 8 глава, стих 31. Когато разберем, че не става въпрос за нас, а става въпрос за това, което Той е направил, и тогава може да ходим в духа на Господа. И знаете ли, хора, които не разбират, че първенството прилича на Господа, че от Него прощавам, защото на мен ми е простено от Него. Обичам, защото първо Той възлюбил мене. И винаги стъкваме какво ние правим за Господа. Моята любов, моята вяра, моето посвещение, моята жетва. Колко много аз обичам Бога, зациклят живота си. И се чудят, и нищо не се случва, защото мислят само за себе си. Брати и сестри, това е проблем за много хора. Искам да ви покажа Римляни 11 глава, стих 36, 1 Коринтияни 1.29, Ефесяни 5.9.
Да видите, в 3 стиха едно и също нещо, какво апостолите ни учат. Апостола ни учи. Римляни 11:36. Защото всичко е от Него, чрез Него, за Него и на Него да бъде слава до вечни векове. Вижте, от Него, чрез Него, за Него и на Него. Къде оставаме ние? За нас единствено това, което Той е направил за нас. Аз, Георги, нямам право да парадирам с нищо пред Бога. Защото всичката ми праведност е като мръсна дрипа. Той е над всичко. Заради Него е всичко, от Него е всичко и за Него е всичко. Това трябва да бъде основа в нашия живот. Чета ви 1 Коринтияни 1:29. За да не се хвали ни една твар пред Бога. Но който се хвали, с Господа да се хвали. Това да се хвалим, да парадираме, да показваме себе си, колко много ние правим, е толкова плътско и човешко. Хори по всички християни, а най-много по пасторите. Хора, понякога на пасторско събиране се чувствам обесърчен. Когато чувам какви неща се хвалят, някои са истини, някои са преувеличени, други са лъжи. И си кажеш, аз какво правя, аз нищо не правя. Това е усещането ми понякога. А знаете ли, това е защото това желание за първенствуване. Аз съм, Боже, на мен отговори, защото аз. Ако ние така подхождаме, нищо няма да получим пред Господа. Защото Божията догма, Божият модел е да не може нито една твар да се похвали пред Бога. Той затвори всичко под грях, за да покаже към всички милост, за да може нито една твар да не се похвали. Ако ти някога си мислил да се хвалиш пред Бога, да се хвалиш пред хората със себе си, това е нещо, което трябва да го преустановиме. Няма нужда. Бог вижда всичко. Бог вижда в тайно. Даже не гледа какво правим, а гледа мотива какво правим. Благословението ни във видимото е еквивалентно на това, на мотива защо правим дадено нещо, а не що го правим. Някой може да каже, той Георги, колко много е направил за Бога, така голяма награда ще има. Не! Моята награда отразява мотива ми защо правя дадено нещо, а не какво съм направил. Отвънка може да има едно огромно нещо, но ако мотивът е толкова мизерен, да мога аз да бъда видян, за да мога мен да ме хареса, да мога аз да впечатля, и ако мотивът е толкова, колко се вижда, ако мотивът е толкова ще бъде наградата ми пред Господа. Аз това го осъзнавам и го живея по този начин. Това трябва да го разбере всеки един човек. И никога да не уповаваме на себе си. Много често казваме, похвали с нещо, с какво ще се похвалиш? А Словото каза, ако се хвалим, да се хвалим с Господа. Че познаваме и разбираме Него. Вижте Яков 1:15. Не, Ефесяни 5:9 казах ли? Не, Ефесяни 5:9. Това е дар от Бога, не чрез дела. По благодат сме спасени чрез вяра, това е дар от Бога, не чрез дела, за да не се похвали никой. Хора, 3 пъти, тройно въже, 3 свидетели казват, никой не бива да се хвали. Това е нещо, което, ако днеска до този момент не сме го разбирали, това е абсолютно противопоказно пред нашата вяра в Господа. Ако до този момент не сме го разбирали, нека всичката си хвалба да я вземем и да я заровим, да я погребем и да кажем, Господи, ако стоя с Теб, стоя и заради Тебе, всичко от Тебе, чрез Тебе и за Тебе. Искам да разширя още малко тази идея и да ви прочета Филипяни 2 глава, 12 и 13 стих. Ние, които вярваме, че сме спасени по благодат чрез вяра. Филипяни 2 глава, 12 и 13 стих, вижте какво казва. Затова, възлюбени мои, като сте били винаги послушни не само в моето присъствие, когато съм между вас в град Филипи, но сега много повече при моето отсъствие, защото апостол Павел повече време отсъстваше, отколкото да е бил там, в моето отсъствие, изработвайте спасението си със страх и трепет. И много християни тук вече замръзват. Трябва да си заработя и изработя спасението. И това изисква много дела. От сутрин до вечер, цял живот, от момента на покаянието ми, до момента на преминаването ми при Господа, аз трябва да работя, за да мога да си заработя спасението. И освен това, през цялото време трябва да се страхувам. Искам да ви кажа, че тази дума за заработване тук не означава правя, за да получа възнаграждаване, награда, заплата за това, което съм правил. Спасението не е заплата.
Спасението ни не се заработва. Никой от нас не може да заработи спасението си. Евреите се опитаха. Те се опитаха. Библията казва, че те търсиха закон за придобиване правда. За да спасат чрез вяра. Те се опитаха със закон. Ето там е правдата. Обаче аз търся закон. Какво трябва да направя, за да стигна до там? И апостол Павел казва, те, които търсиха закон за придобиване правда, не стигнаха до такъв закон. Напротив, спънаха се и паднаха. Но езичниците, вие, ние, българите, целият свят, всички останали, които не са евреи, езичниците, за езичници се казва, и така, какво да кажем? Това, че езичници, които не търсиха правда, те още не знаеха, че съществува такова нещо правда. Получиха правда. И то правда, която е чрез вяра, а не чрез дела. Евреите искаха правдата, ама че да се заработят. Не може да заработим нито правда, нито изкупление, нито спасение, нито освещение. Това са неща, които Бог, които само Господ прави. Единствено нещо, което трябва да направим, е да повярваме. Вижте, казва думата за изработване на гръцки означава следното значение. Тя има номер 2716 в конкордансите на Стронгс и другите и означава осъществяване, прилагане, свързване, довършване. Ние, когато сме спасени, преди това сме спасени и вече в моя живот всеки ден, вършейки дела на правда, на вяра, на покорство, на любов към Бога, аз прилагам спасената си природа на практика в решенията ми, в действията ми, в думите ми, в отношението ми. С други думи, синхронизирам небесната духовна реалност на праведен и спасен човек и започвам да го правя на практическо ниво в живота си на дневна база. Ние на земята осъществяваме спасението си, прилагаме спасението си в живота си. То вече е изработено, ние сме спасени, възнесени с Исус Христос в небесни места, така казва Яков в Ефесяни 1 глава. Ние сме в Исус Христос и 2 глава, в Него. Това е спасената ни реалност, нашата позиция е горе, но вече на земята аз осъществявам спасението си, като започвам да правя правилните неща, чрез движен от Господа, воден от Бога, това, което Бог иска. Искам да излъжа, не лъжа. Защо? Защото ако излъжа, не действам според моето спасение, а върша неща на неспасен човек. Тогава няма да излъжа. Осъществявам на практика моята практическа вяра. Хора, правдата, от една страна, правдата ни е дар от Господа. Защото ние сме оправдани чрез вяра по благодат. Но в момента, в който вече аз съм праведен, направен в Христос, и това го засвидетелства бронени нагръдник на правдата, аз ходя с бронени нагръдник на правдата, когато Бог погледне мене от небето, виждах този бронен нагръдник, а той е Христос, вече от мене се очаква аз да върша дела на правда. Но тези дела на правда са продукт, те са производно. Те извират от едно праведно сърце, един праведен ум, една праведна душа. А не ти първа те да ми докарват правда. Защото ние не можем да заслужим правда. Тя не е подарък. Но след това Исус казва в Матей 6 глава, не вършете делата на правдата си. Беше Христовата правда. Но когато започна да практикувам правда, става моята правда, която отразява Неговата правда и моята позиционна правда на небето. Което ще рече, аз просто действам такъв, според това, което съм в Христос. Но всичко това, заради това, което Бог прави в живота ни. Как можем ние да осъществяваме правдата си на земята, или чистотата си, или светостта си, или спасението си, или любовта си? Ключът към това нещо е всъщност стих 13. За да разбереш 12 стих, нали, как да осъществяваме спасението си с страх и трепет всеки ден. Отговор е в 13 стих. Ето, 12 казва да го правя аз. Но виж какво казва стих 13. Защото Бог е, който според благоволението си действа в нас. Бог действа в нас. Аз правя това, което Бог действа. Аз правя, в което Бог ме нуди. Аз правя това, което Бог ми казва. Това е живот чрез вяра, живот
в духа. Защото Бог действа в нас. Ако Бог действа в мен, защо да кажа, че аз съм го направил? Това го прави Той в мене. Нали как казва, умрях с Христос и вече не аз живея, Христос живее чрез мене. Това е толкова важно. Когато ние умираме за своето аз все повече и повече, ние осъществяваме нашето спасение според това, което ние сме. Ние сме мъртви в Христос. Затова апостол Павел казва, аз всеки ден умирам за своята гордост, за своето аз, с това кой е на трона в моя живот. Всеки ден разпъвам себе си. Аз казвам не на греха, не на плътта, не на моето аз, не на моята гордост. И така ние осъществяваме спасението си, факто прилагаме го на практика. И защо? Защото Бог е, който според благоволението си действа в мене. Бог действа. И да го желаете, и да го изработвате. Така се казва в български превод. Бог действа. Вижте думата действа. Той прави нещо. Да може да го пожелаеме това, което Той прави, и след това да го изработите. Обаче думата изработите и действа на гръцки абсолютно една и съща. Значи може да го кажем, Бог действа във вас да го искате, да го желаете и да го вършите, да го действате, а не да го изработвате. Думата е една и съща. Ако ще използваме думата изработвате долу, тогава трябва да пишем и горе изработвайте. А това изглежда вече по друг този начин. Защото Бог е, който според благоволението си изработва във вас. Думата е една и съща. Тя не е различна. Тук е различна. На гръцки е една и съща. Защото Бог е този, който прави даденото нещо в нас и казва, искам и вие да го направите. Направете това, което аз правя във вас. И вече нещата изглеждат по друг начин. Това е живот чрез вяра, живот на покорство, живот на водителство. Брати и сестри, всички, които сте повярвали истински, са новородили, истински, с цяло сърце. Не сте ментиливи вярващи, а истински. Знаете, че има Бог, вярвате в Бога, умрели сте за греха, мразите греха, не искате греха. Бог работи във вас. Почнете да правим, нека да почнем да правим това, което Той иска. Не да държим на моето аз да се покажа колко съм готин. Каква полза от това? Наградата ми изчезва веднага. Аз се провалям. И парадираме с любовта си, с молитвата си, и с всичкото. Не, ние всичко от Него, чрез Него и за Него. От мой живот, Георги, 92 кг, 183 вече съм смалил с 1 см. Трябва единствено Той да бъде прославен, а не аз. Каква полза от това? Ако аз отнемам славата на Бог, били така, че Бог е ревнив Бог, и Той славата с никой не дели, тогава за какво? Затова е много важно да бъдем зрели християни, да стъпим здраво на земята и да не държим непременно на своето си, а на това, което Бог иска. Какво означава отново да заработим? Да осъществим духовната си реалност на това, което Бог ме е направил, да е приложена на практика и да живее така, както Бог иска. Защото вече съм това, а не ти първа ще стана чрез заработване. А моето осъществяване на спасението показва, че аз съм спасен човек. Приличам на татко, преобразявам се, порасвам към Бога. Приятели, аз наистина вярвам, че един истински новороден човек, не някой, който почнал да ходи на църква, но истински новороден човек, който е преобразен, той е спасен и неговото спасение е вечно. Неотменно и не може да бъде провалено. Никой не може да ни грабне от ръката му. Ако ние сме в Него и Той в нас, никой. Не мога да си го загубя, ако съм истински новороден човек. Само, че много хора тръгват на църква, но не са новородени. Въпросът е, ако аз съм истински новороден, за да не мога никога да загубя спасението си, е важно няколко неща в нашия живот да правим. Първо, 2 Коринтияни, 13 глава, стих 5 казва: изпитвайте себе си. Не някой мен да ме изпитва. Мен веднъж един брат, пастор, той беше кут човек. Не можеше да върви без бастун. Възрастен, 88 години. Се опита да ме унижи пред една група от пастори. И той казва: той каза, 2 изказвания направи. Номер 1. Вика, ти си вика, си сливенски циганин, пуснат с парашут тук между нас. Това е първото му изказване. Второто.
Я вика, говори на езици, да те видя дали си от нашите. Това ми се случи на мене. Аз го оставих да... Угодих му. Ей така, халал да му е. Наистина. Жалко за него, нали? Вика, я говори, аз почна да говоря на езици. Били така, че мога да спра. Имайте хидет, не могат да се запрат. Вика, духът не ме нуди, не мога да спра. Духът се покорява на пророка, да знаете. Ако някой ви каже, че не може да спре, бийте му един шут, защото лъже. Почна в духа, усъвършенства се в плътта. Можех да спра, можех да спра. Две неща. Нищо. Вижте, изпитвайте себе си дали сте във вярата. Не някой да ме изпитва. Аз трябва да изпитвам себе си. Ако аз толкова много съм влюбен в себе си и съм уверен, че всичко ми е наред, себе влюбен, това е нарцис, нали? Всичко ми е наред, що да опитвам себе си? Но Библията каза, опитвай себе си. Или за себе си не познавате ли, че Христос е във вас? Освен ако сте порицани. Това е 2 Коринтияни 3:15. Да, и тук е порицани. В някои преводи е поставена по-правилната дума. Думата порицани означава не издържал проверката. Адокимос на гръцки. Не издържал проверката. Отхвърлен, неодобрен. Всъщност трябва да пише думата освен ако сте неодобрени. Освен ако са неодобрени. На друго място Павел казва, освен ако на празно сте повярвали. Обаче човек, който е истински новороден човек и изпитва себе си, той даже и да вижда отклонения в себе си, пак се връща в правилния път. Знайте, няма такова нещо, нищо живо на този свят. Не е съвършено, нито цветята, нито дърветата, нито пейзажа, нито ландшафта, нито ние хората. Кораба, който върви, който плава в бурните океани, той не цепи браздата право по една права линия. Водните течения го откланят, обаче кормчията го връща. И какво? Тръгва от Европа, стига в Америка. Целта е достигната. Обаче е така. Самолета по същият начин. Никой самолет не прави пиу в една права линия. Въздушните течения го бутат, обаче там има един пилот, който управлява в правилната посока. Така изглежда нашия живот. Затова чрез себе изпитване, селф-тест. Аз няма да забравя преди много години, когато за първи път пуснаха на българския пазар батериите Energize и до днес те са най-хубавите, са зайчетата, нали знаете? Най-силните са. Те затова могат да си го позволят, защото знаят, че са добре и го правят. Човек, който наистина знае, че е автентичен, истински, той изпитва себе си. И те пуснаха едни малки тестчета към всяка опаковка от 10 бройки. Имаш един малък пеобраз, в който един е се застъпва на минуса, други на плюса. В момента, в който ги сложиш, черната скала започваше да се оцветява в червено. И се виждаше колко е заряда в тази батерия. Когато я ползваш известно време, начало беше догоре отиваше. Аз съм го правил. После, когато я ползваш, стига до половината, намаля и някой от тези 10 бройки опаковка нямаше нищо на тях. Що? Защото заряда изчезна. Всъщност Павел казва, изпитвай се себе си, бе. Те за себе си да знаеш, че не бъркаш. Прави си контролно на себе си. И знае, че ви кажа няколко практични въпроса, с които може да правим контролно. И ще ви кажа, човек, който проверява така себе си и изпитва себе си и се коригира. Не само направи резултати, казва, много често като моята кола на прегледа. Газовите ми са на зле, констатацията там не става, айде минавай. Селф-теста ни помогна. Защото идеята е като вида истинско състояние да се коригирам. Да се коригирам. И да спра да го правя. Вижте, теста. Първо, съобразен ли съм с Христос? Вижда ли се нещо общо между мен и с Христос? Защото ние порасваме към Христос в нашия живот. Съобразен ли съм с Христос? Може да покажете още веднъж знака за телефоните. Съобразен ли съм с Христос? Втори въпрос. Умножават ли се плодовете на святи дух в живота ми? Добре, от 2 години съм християнин. От 5. Вижда ли се, че любов, радост, мир, себеобоздание, кротост, благост расте?
или съм със същия мозовир, както преди това. Само, че хора на църква. Християнски мозовир. Това не помага, не върши работа. Значи, гледам себе си, изпитвам себе си. Ходи ли по духа? Ходи ли по духа? Слушам ли какво Святи Дух ми казва? Покорявам ли се или се съпротивявам? Друг въпрос. Прибавям ли на вярата си добродетели? Не, брат, нищо не добавям, само хора на църква. Аз вярвам. Те демоните вярват те перят, каза Павел. Яков го казва. Ако имам вяра, прибавям добродетел. На добродетелта си благоразумие. На благоразумието си обуздание, любов. И изведнъж се вижда как духовната ми къща, Исус е положил основата. Никой не може да положи друга основа, освен положената Христос. Христос е основата на къщата ми, но върху тая къща нещо трябва да се съзида. Добродетелите се съзидват. Духовните качества и характеристики, които се изработват чрез Святи Дух в нас, се съзидват. Един християн, на който го виждаш, че неговата къща е само на плоча и нищо не се е изградил, ще видиш, че той нищо не е пораснал в нищо в Господа. Това си е работа. Християнството е работа. Християнството не е за мързеливи хора, да знаете. Освен, че не е за страхливи, не е за мързеливи. Библията казва, положете всяко старание. Вижте, не старание, всяко старание. Доколкото зависи от вас, живеете в мир с всички хора. Говори наистина, че не си легнал там и кажеш, аз съм спасен, мен ми не дреме. Не мога да загубя спасението. Такъв човек си го губи. Той изобщо не е спасен де-факто. Такъв човек, който вярва, аз веднъж спасен, завинаги спасен, няма какво да правя, той не е спасен. Защото цялата Библия казва, защото Бог те спаси. Прави тези неща. Бъди на път, изпитвай себе си, осъществявай спасението си. Прибави на вярата си добродетели. Хора, това те прави да бъдеш истински християнин, откъдето няма как да изпаднеш. Хора, няма как да изпаднеш. Стойте във вярата. Градете вярата си. Разсейвате ме, да знаете. Той е фланг. Градете вярата си. Изграждайте вярата си. Защото който не гради вярата си, де-факто не е. Друг въпрос. Защото съм тук на добродетелите, искам да ви покажа в Първо Петрово, това е важно, в Първо Петрово, Второ Петрово, 1 глава, апостола казва за хората, които изграждат добродетели в живота си. Хора, които са положили всяко старание. Всяко, до дупка, работа, понякога къртовски труд. Да изтръгнем от себе си с вяра някой порок от нас не е лесна работа. Пороци са като плевелите. Иво, кажи един плевел. Той дете на трудно се вади. Троскот. Той дете му 1 метър надолу корен. Това да го махнеш е къртовска работа. Пак казвам, християнството е за работливи хора, не е за мързеливи. Честно ви казвам, честен кръстко трябваше да кажа. Християнството не е за мързеливи. Изисква работа. Това само да се освободиш от някои пороци в живота ти, знаеш колко нерви, колко безсънни нощи понякога струва. Ама то си заслужава. Защото ние сме в процес на градеж. Поради тази причина положете всяко старание и прибавете. И когато започнеш да прибавяш, на вярата си добродетел, благочестие, братолюбие, любов, казва, защото ако тези добродетели се намират у вас и изобилстват, те няма да допуснат да бъдете безделни, нито безплодни относно познанието на Господ Исус Христос. Затова, брате, постарайте се още повече да затвърдите вашето призвание и избиране, защото като вършите тези добродетели, чуйте, никога няма да отпаднете. Този, който живее в този път на добродетели, няма как да отпадне. Богословите, които искат, могат да напишат, че може да отпадне. Но той не може да отпадне. Петър го казва, няма как да отпадне. Ма който върши тези неща, не който не прави нищо. Сега ще ви кажа какво се казва другите. Постарайте се така. Никога няма да отпаднете, понеже така ще ви се даде щедър достъп до вечното царство на Господа. Щедър достъп. Голям достъп, казва друг превод. Щедър, голям, широк достъп. В нашия живот, който живеем по този начин, градиме, работим, служим Господа, следваме Господа. Няма да има една тясна иглена порта.
Портата не е тясна. А този голям широк достъп, който води до вечното царство на нашия небесен татко, не е широкия път към смъртта, който води. Не е. Какво представлява? Защо имаме широк достъп? Голям достъп. Защо? Защото спасението ни е сигурно, ако живеем по този начин. Няма да отпадна, имам широк достъп. Какво става обаче с хората, които казват, аз съм спасен, бате. Спасен съм, шапка на тояга. Каквото и да направя, край, не мога. Виж какво казва Словото на Господа. Но онзи християнин, тук не говори изобщо за невярващи хора. Братя, положете всяко старание. Онзи, у когото не се намират, той е сляп. Късоглед и пей в хора. Шегувам се, нали? Помните ли филмчето? Аз съм късоглед и пея в хора. Нали? Нищо лошо против тези хора. Нали? Не малко. Но обърнете внимание, както някой не може да понася това да бъде късоглед. Трудно му е. Мъчи се. Така е, когато някой християнин в своя живот не изгражда тези добродетели. Е забравил, че е бил очистен от старите грехове. Когато забравиш, че си очистен, когато забравиш, че си възлюбен, ти заживяваш като прасе. Като куче, бълвоче. Забравяш. Това ни е пътя на спасението, да знаете. Затова ние трябва да затвърждаваме спасението си. Да осъществяваме това, което Бог е направил за нас, го прилагаме на практика в живота си. Иначе това друго не е християнство. Кой каквото иска да ми говори. Аз си държа на позицията. Човек, който ходи по този път, изпитва себе си, с Господа, новородение, осъществява спасението си, действа и желая това, което Бог действа в него и го извършва, той е в пътя на Бога. За мен е ясно, ако аз тръгна от тук, от Враца, сложеше навигацията до Бургас, и аз тръгна и карам към Бургас, прилагайки всички правила на движението до там, няма как да стигна до Белград. Няма как да стигна. Но познавам и друго нещо. Аз го направих. 2000-та година. Тръгнах с един момче, Дидо имахме при нас, и с брат Капката от Конино. Бяхме трима. Той брат Капката е пастор на Божия църква на времето, той отдавна почина. Брат Капката. И Дидо пътуваме. Аз не познавам Северозападна България, имахме карти. Дидо ми каза, той не може да ги разчете. И тръгваме от Мездра и стигнахме пред табелата на Лом. А бяхме отишли за Видин. И пред мене пише Л-О-М. Какво правим тук? Имаше едно място, където можеше да се отклоним. После го научих през годините. Точно там това направихме. Ако ние не прилагаме точната навигация, точната инструкция как да живеем, затова изпитваме себе си. Ходим по духа. Прилагаме ли вярата си и добродетели си? Пазим ли себе си неопетнени от света? Добро дърво ли съм, което принася добри плодове? Какъв е продуктът от живота ми? На отделни фази в живота ми виждам ли в моето семейство, съпругата ми, децата ми, виждам ли Бога, че Бог е там? Виждам ли го в приятелствата си, или казва 100 човек, не искам да имам нищо общо? Виждам ли го в моята професия? Виждам ли го в различни отрязъци на 10, 20, 30, 50 години във вярата? Виждам ли какъв е плода? Горчив ли е, сладък ли е? Праведен ли е, грешен ли е? Това е супер много важно нещо за нас в нашия живот. Мили братя и сестри, нека да изпитваме себе си. Одобрен ли съм от братята и от външните? Има ли одобрение? Божиите хора в църквата одобряват ли живота ми, поведението ми, начина ми на живот? А ни вярващи отвънка? И двете неща са важни. Виждаме го в Библията, когато избираха дякони, да имат одобрение отвънка. Вътре ги избират, ама какво ще кажат отвънка? Исус по същия начин. Исус напредваше в зрялост и благоволение пред Бога и човеците, а те човеци бяха невярващите. Те хора, които не бяха от екипа му. Има нужда от това нещо. Ние сме отворено и прочитаемо писмо. Всеки може да надникне. То не е запечатано, то е прочитаемо. Защо е прочитаемо, казва апостол Павел? Защото може да се види делата, да се чуят думите, да се видят жестовете, които правя.
Да се види отношението, което проявявам. И когато всичко е в синхрон с Словото на Бога, този човек върви и се придвижва от точка А към точка Б, знайки, че Господ е този, който работи в него. Приятели, да се върнем към първата си любов, с която Той ни е възлюбил, за да ни изпълни и да сме уверени, и да сме сигурни, и да сме изцелени. Това е смисъла, където казва, върни се към първата си любов. Към първата любов, с която Бог ме е възлюбил. Когато аз имам откровението, че съм обичан, че съм напълно приет, че Господ ме обича, аз мога да обичам и да отвръщам с обич. Само човек, който се чувства обичан от Бога. И тази обич го е изчистила, обновила. Приятели, вие знаете ли какво прави любовта на Бога в нашия живот? Тя има толкова много различни хубави действия. Искам да ви покажа. Тя изчиства, тя изцерява, тя привързва, тя дава сила, дава енергия, дава сигурност. Отнема страха. Вижте, първо Йоан 4,18. В любовта няма страх. Но съвършенната любов изпъжда страха, защото в страха има в себе си наказание. Който се страхува, не се усъвършенства в любов. И ако ви прочитате този стих така, че аз, ако обичам, не се страхувам, бъркате. Тези, в които е Божията любов, те не се страхуват, защото се чувстват сигурни. Най-зле са несигурните хора. Несигурният човек, знаете ли какво прави? Мачка другите. Как така той може да стане по-добър от мене? Ами ако предпочитат него от мене, несигурният човек мачка. Потиска другите хора. Несигурният човек взима решение и бърка. Защо? Защото е несигурен. Когато наистина се потопиш в любовта на Бога и знаеш, аз съм обичан, имаш разбирането, откровението, преживял си го, идва тази вълна, защото той излята чрез Святия Дух и изчиства. Тогава ти няма нужда да доказваш нищо. Ти си свободен, няма нужда да мачкаш хората, да издигаш себе си. Галева за малко. Ако имам някой помощник, пастор в църквата и съм несигурен, аз ще го мачкам. Как така? Няма други, защото искам мен да ме харесват, не другия. И така издигаме лидери. Издигам себе си. Несигурният човек така прави. Особено кой е шеф, кой е началник, кой е пастор. Всички други са по-ниски от тревата и по-тихи от водата. Несигурният човек също много бърка. Бързо решение, грешни решения. Има загуби, когато правиш грешни решения. Губиш години, губиш материални неща, губиш приятели. Някои хора са заради грешни решения губят живота си. Що? Защото са несигурни. Любовта, че съм обичан, ме прави сигурен. Няма нужда мъжът ми да ми доказва 1000 пъти, че ме обича. Дебе, успокой се, обичам те. Ама несигурният човек не може да го понесе това нещо. Искам да ми го доказваш всеки Божий ден. Дебе, остави човека да живее живота си и да... Това го прави несигурният човек във всяка една сфера. Така че, ако човек преживее любовта на Бога, върне се към първата любов, която ние сме възлюбени. Тук го няма човешки елемент, греховни елемент, егоистичен елемент. Той, мой небесен баща, за мен аз съм на полза. Аз съм в полза, аз съм обичан. Тази любов, с която съм обичан, ми прави сигурен. Страха си отива. Съвършената любов изпъжда страха. Много хора искат да живеят без страх. Ама да живееш без страх не означава да сложиш аларма. Не означава да направиш застраховка. Живот. Не означава да сложиш бодигардове. И си купиш бронирана кола и да имаш бодигардове. В момента модерно един пастор има бодигард, взе си бодигардове и бронирана кола. Той е много свободен. И изобщо не се страхува. Не се страхува. Защото любовта го освободила от всеки страх. Не. Няма нищо общо. Каквото и да сложиш, до човек, който съвестта му е чиста, живота му е чист и без бодигардове, Господ го пази и няма страх. Защо? Любовта изпъжда всеки страх. Вижте другия стих. Юда. Пазете себе си в Божията любов.
Аз пазя себе си в Божията любов, ходейки в знанието и откровението, аз съм обичан. Благодаря ти, Боже, никой друг да не ми го каже, аз знам, че съм обичан. Този факт, тази фактология ме пази. Аз пазя и съхранявам себе си. Вижте колко прави Божията любов. Не моята любов към Бога, а факта, че съм обичан. Пази себе си в Божията, не твоята любов, Божията. Хора, не може да имаме толкова много да растеме. И после си мислим, че сме големи, ти вярваш. Нито аз, нито ти. Нека да се потопим в Божията любов. Ако някой дойде и ти каже, върни се към първата любов, знай, ела до факта и откровението, че ти си обичан и приет от Господа. Аз мисля да спра до тук, защото имам материал за още няколко служби, но ще спра до тук. Но точно това нека да остане в сърцето ни. Като послевкус. Ела в любовта на Господа. Другия път ще продължа. Ела в любовта на Господа. Ти си обичан. Повече от това не можеш да бъдеш обичан. Как Бог го доказа? Като даде Исус на кръста. Всичко повече любовта на Бога в твоя живот изцерява, освещава, освобождава, отнема страха и те дава